През 1911 година Джон Мозес Браунинг създава един от легендарните модели, които са носители на слава и бойни подвизи – пистолета Colt 1911. Наследници на този велик проект са серията 2011. Много от спортните стрелци предпочитат тези оръжия. Заради големи капацитет на напълнителите, те вече са дворедни, за разлика от предишната серия 1911. Обикновено в калибър 9 пара. Това е и водещият флагман на състезателите в момента по IPSC и други такива спортни динамични дисциплини. Стакато са известни с изключително прецизните си допуски, изключително добрата работа на оръжието и, разбира се, постигнатите с тях резултати. Здравей, Алекс! Здравей, Роби! Днеска съм ти донесъл една играчка. Бях ти обещал, че ще ти покажа нещо интересно, но много държа на твоето мнение като експерт. Обожавам играчките. Да ми кажеш какво мислиш за нея. Пръв поглед, първи впечатления. Добре, мога ли да го пипна, както питат децата? Може ли? Така, сега виждам, че той идва с два пълнител. Единия беше вътре, затова е хубаво да направим проверката. Така, празен. Добре, и сега вече може да си играеме с него. Значи стакато е наистина, как да кажем, една еволюция на фирмата STI, която пък е емблематична, идваща от щатите. По моя информация, STI спират да се занимават в някакъв момент с цивилния пазар. Казват си, искаме да се ориентираме към пистолети за военнослужащи, duty law enforcement, полиция, армия и пускат линията стакато, като спират цивилното. И това трае едни известен брой години. Отскоро, от тук няколко години, се появяват това също стакато, което беше служебен пистолет, започна да навлиза обратно в средите на спортните динамични практични стрелци. Защо? Най-вероятно е хубав продукт, който работи. Защото ние обичаме да работиме с нещо, което е надежно, първо, защото в състезанието, нали, не можеш да си позволи всяка засечка, те бута с 10-20 места назад. Да. Обичаме нещо, което е надежно, обичаме нещо, което е ергономично и на последно място обичаме нещо, което изглежда добре. Това е пистолет с много хубав финиш, с много хубаво покритие, с подобрена ергономия, която идва от тунинга на USPSA, от тунинга на динамичната стрелба. Ще ти покажа кои точно елементи, за да знаеш защо това е така. Искаш ли да започнем отгоре надолу? Да. На твоя разположение. Това, което е интересно при пистолета е, че тук имаме един модел, който е Optics Ready, което ще рече, че той е подготвен за поставяне на бързомер. Интересно решение, мерника е направен нерегулируем, което на мен лично ми е така една въпросителна и ще е интересно с тебе да провериме как е прострелян. Защото той няма нито хоризонтала, нито вертикала, но най-вероятно сега тенденцията е, знаеш, всички си слагат бързомерци и забравят за механичните мерни прибори. Имаме една хубава мушка с фиброоптика, която като гледам е около 3 мм, по-скоро дебела по нашите стандарти, но тук този пистолет може да бъде и дюти, заради теглото, демек той може да се носи от разни хора и скрито носена, и чантичка, нали, може да бъде и пистолет за самоотбрана, може да бъде и пистолет за лов. И това е една от причините да не сложат по-тънка мушка, която е предпоставка за лека, по-спортна, по-динамична стрелба. Има много хубава накатка на мерника срещу отблясъци при силно слънце. И като гледам мушката, има реглаж наляво и надясно по хоризонталата. Това си е класическо още от времето на STI и на 1911-2011. Блока има много хубави накатки отпред и отзад, знаеш, за бързо презареждане, за проверка дали имаш патрон в цевта. Сега, нещото, което тук е много качествено в този пистолет е булбарела. Знаеме, че чисто от законите на физика, ако имаме по-голямо тегло, което не се движи, имаме по-малък откат. Да. Нали, съответно има една тенденция блоковете да са олекотени, пък цевта и рамата да е утежнена. Така че тук те си остават верни на този техен принцип Bull Barrel, което ти дава една цев, която знаеш, ще загрява по-малко, ще е по-тежка, предполага така по-приятен откат. После, ако тръгнем надолу, сложили са пикатини релса, което го нямаше на всички модели отпреди.
защото сега в момента е много модерно хората да си носят фенери, лазери. Всички сме така. Да, и мисля, че е много практично. Да. А и това ти позволява вече, ето, аз не знам дали знаеш, една скоба за това да не се счита за платена реклама, но правя състезания от време на време и правя състезания в ниска осветеност. Да. И всички искат да могат да си сложат фенер. Така че това е много готина екстра. Ако забелязваш, рамата е един елемент, метален, не съм наясно каква е точно сплавта, а после ръкохватката с спусковата скоба е втори елемент, който е полимерен. Да. Да. И тук се покриват две неща. Значи този пистолет по този начин е улекотен. Както казахме, може да се носи в чантичка, на кръста, в бронежилетка и така нататък. Едновременно може да бъде за самоотбрана, може да бъде за спорт и за лов. А това нещо, понеже е модулируемо и тя мисля, че се махаше с два винта, ти позволява да го тунинговаш. Защото в момента на пазара има такива ръкохватки с спускова скоба, които могат да бъдат стоманени, могат да бъдат титаниеви. Да, който каквато иска мода може да сложи. Интересно нещо е, значи сейфтито, предпазителя е достатъчно широк, без да е прекалено стърчащ. И ти позволява и опора на палеца, ако стреляш по този начин, с високо. По този начин, ако е така, че да могат да го видят и нашите зрители, мога да си сложа палеца отгоре и всъщност много лесно така много интуитивно се спуска по време на вадене. Виж, чука, виж как е олекотен. Изрязан, скелетон. Изрязан, да, и това да знаеш не е само фешън. Да. По принцип. Има значение, става по-бърз. Има значение, става по-бърз. Нали? И са правени някакви изчисления, че наистина това увеличава с някакви милисекунди времето за удар на иглата и подпалване съответно чрез капсата на барутния заряд. Предните 2011, първите, аз лично си спомням, че на моята ръка ми бяха леко неудобни. Нали, трябва хубаво ръката да е впита отгоре, за да си по-близо до осканалната линия и тук ми убиваше. Ограничава движението. А тук те са ги решили тия работи, като много хубаво са ги блендирали всичките части. Да. Отдолу, виж, имаш една фуния за по-бързо презареждане. Много лесно става, която си играх, признавам си. Без да гледаш, естествено ти отива ръката нагоре и зареждаш оръжието. Виж, тя има едни изрезки, за да можеш да извадиш пълнителя. Да. Ето сега съм го хванал реално и мога, даже, виж, мога да го държа за тия изрезки, което значи, че съм мисля и за практичната част, ако ти е мръсен пълнител, ако засече, да можеш да го извадиш. Има един тест, който аз правя за прецизност. При заредено, нали, чука да остане отзад, мърдам, тук натискам патронника и виждам, че той няма никаква игра. Да. И другия тест е отпред, това ти зависи прецизността. Реално напасването на патронника и напасването отпред при конуса на цевта при заключването зависи от това доколко той ще има повтаряемост, консистентност. Да. И другото, което правя е това и тук нямам игра. Да. И това ми говори, че това е едно много добре напаснато оръжие. Винаги този пистолет може да бъде подобрен, но това, което е заложено е абсолютно достатъчно в една категория хем достатъчност, хем и леко така при повдигнати профили, които да ти позволят да имаш стабилно заключване, стабилен захват, спускане на съответно на рамата и предпазител. Всичко е с накатки, много фин детайл има тук, всичко е помислено. Сега забелязвам, като го завъртях, аз си признавам, че за първ път хванах сега този пистолет. Виж, отпред са направили накатка на спусковата скоба, която позволява за любителите на този хват да им седи отпред ръката, показалеца на контролиращата ръка, на лявата ръка да седи по-стабилно. Виж, това сега го видях. И има още нещо, което е дошло от света на състезанията. Нали виждаш спусковата скоба, че тук е дебела, пък тук извънш е тънка. Тя реално може да позволи по-висок хват. Оригинално е дебела по цялата си геометрия. Тук е изтънено, за да може по-комфортно да ти ляга контролиращата ръка. Което също идва от света на IPSC. Така че е много и вдълбаване тук в самата и вдълбаването тук. Това е много важно. Реално тук имаме почти 1-2 мм, които са отнети фабрично. Защото преди си ги пилихме ние. Така че пистолетът е много хубаво направен, изглежда много добре. Много е Джон Уик. Хайде да видим как работи в крайна сметка. Айде да го видим как работи.
Ползваме 124 грейнови куршуми на Селия Рибелот и след това ще пробваме с 115 грейнови куршуми на Блазер. Прецизност. Зареждаме и искаме да видим от стойка, елиминирайки изцяло човешкия фактор, каква група ще постигнем. Стреляме. Така. Да изкоментираме групата, която току-що направи от 6 изстрела. Според мен тя е перфектна, но явно прицела не е регулиран, мерниците не са регулирани, защото имаме леко вляво към 11 часа попаденията, иначе консистентно си имаме. Групата е много добра за колко сме на 20-21 метра, като имаш предвид, че бях сложил мерните прибора и така в средата, може би леко тук. Да. Значи имаме ето това и ето това да коригираме като сантиметри. Да, като той идва от завода и Не е проверен с тези не е муниции. проверен, по принцип е нормално. Да. Сега ти предлагам да вземеш мерна линия, основа, за да паднат малко попаденията. Окей. Още повече, че ползваме 115 грейнови куршуми и да видим какво се случва. Добре, ще се мера на нивото на кръга на девятката. Точно така. Ще сложа мерните прибори тук, но майче предпочитам да остана в центъра. Остани в Няма центъра, то компенсирам. пак групата ще е в ляво, просто за да видим Добре. групираността. Супер. И да изместим спрямо другата. Let's do it! Патрони 9 по 19 Blazer, 115 грейна. Много интересно, по-остри са и по-бърз цикъл правят. Еха! Значи, Роби, винаги ще идвам с тебе да стрелям. Късметлия съм. Да. Сега Робърт ще направи 6 изстрела с 115 грейновите Blazer, пак на дистанция 21 метра. Сега имам един флайер и това ми е последния, ако не се лъжа. Като цяло групата е изместена също в ляво, което означава, че и при мен и при теб ще е в ляво. Аз, разбира се, взех за мерна линия тук тази част и като погледнем вертикалното разпръскване, то е много малко. То е буквално под 4 см. Това ти е най-вероятно първия студен и виж другите как са се, освен ако не си усетил ти някакво по-. Аз мисля, че този го пуснах като последен. Като цяло съм много доволен от стрелбата на оръжието. Отката не се усеща като такъв силен откат. Сравнявам го с други оръжия в аналогичния калибър. И за мен е окей това. Добре, 115 грейна, Blazer. Отначало бях с леко по-стегнат хват, после малко го отпуснах, обаче тия 115 грейнови са така доста приятни в тази платформа. Днешното видео беше заснето на стрелбището на Побит камък, за което благодарим на нашите домакини. И две обобщаващи думи. Пистолетът е много хубаво направен. Много интересен факт е, че пробвахме днеска 4 вида различни патрони. Пистолетът е чисто нов, out of the box, с различни грейнове. 130, 115, 123, 147. Две бяха homemade патрони и той нито един път не засече. Много е надежден и с всичките правеше много хубави групи. А сега искам да му кажа нещо за довиждане.